Как несъстоялата се ротация ще се отрази на бизнес климата у нас? Темата сега обсъждаме с Мария Минчева, заместник-председателят на БСК. Здравейте! Добро утро! Госпожо Минчева, по какъв начин несъстоялата се ситуация ще доведе до, именно, до какви последици ще доведе това за бизнес средата у нас? Ами, за съжаление, аз се надявам да не влезем пак в този цикъл, в който бяхме само до преди 9 месеца, защото България се нуждае от действащо правителство, България се нуждае от редица реформи, за да може да се движи икономиката напред. И всяка политическа нестабилност и несигурност влияе отрицателно върху, и върху бизнеса, и върху инвестиционните му намерения, защото съществува риск от изпадане в едно безвремие, в което не знаем кога ще има министър, министър-председател, министри на съответните министерства, на икономиката, на труда, за да върви работата по въпроси, по които ние работим, кои ще бъдат следващите лица, които ще вземат тази позиция, с каква политическа програма. Колкото и да са ясни политическите субекти, все пак ако се появи едно ново лице в едно министерство, работата ни тръгва от начало по много въпроси и съществува риск да няма приемственост. От друга страна, нали, ние гласейки се да влизаме в еврозоната, това не е най-добрият политически сигнал, който може да излъчим. Така че с тревога гледаме на несъстоялата се ротация и с надежда все пак скоро да се намери устойчиво решение повече от така няколко месеца. Ще се забави ли европейската интеграция на България? При всяко положение съществува риск. За това дори да сме изпълнили всички критерии, да имаме подкрепата за и присъединяване към еврозоната и влизането ни в Шенген, т.е. отпадане на контрола по сухопътните ни граници, липсата на редовен кабинет, очевидно така ще създаде една необходимост от предпазливост в нашите партньори, така че колкото по-бързо се стабилизира ситуацията, толкова по-безпроблемно може да преминем през този период, който за България в момента е доста важен. Намираме се в момента в една нова политическа криза. Как тя се отразява на предприемачите у нас? Както всяка криза. Значи, за някои е възможност, но като цяло политическа нестабилност е, това задържа, как да кажа, инвестиционните намерения и плановете на бизнеса, точно защото не знаят какво ще се случва в следващите месеци. Нека да погледнем и към последната сесия на Европейския икономически и социален комитет. Какви бяха акцентите там? Европейски икономически и социален комитет е един консултативен орган на Европейския парламент и на съвета на министрите. И там на практика това е гражданския парламент, в който участват работодатели, синдикати и други различни граждански организации. От България сме 12 човека представители. И това, което е интересно, че там се пишат становища по всички проекти на нормативни актове, които комисията инициира. Провеждат се и много интересни дебати. Сега, тъй като се намираме в края на политическия цикъл на сегашната Европейска комисия, все повече темите стават какво ще правим за напред, какви ще са основните акценти през следващите 5 години. Има няколко доклада, които са поръчени от комисията, които да трасират пътя в тая посока. Един от които е възложен на Енрико Лета, който е бивш министър-председател на Италия, който трябва да говори за бъдещето на вътрешния пазар. Имахме дебати с комисар Никола Шмидт, който пък заявява една много силно амбициозна социална програма. От наша страна, като представители на бизнеса, ние казахме, че досега социалните въпроси са били на фокус. От сега нататък конкурентоспособността трябва да бъде на фокус. И зелената сделка на практика трябва да се превърне реално в стратегия за растеж, а не в стратегия за задържане на растежа. Много са тревожни сигналите в икономическо отношение. Това, че Европа като цяло, Европейския съюз, изостава спрямо своите основни конкуренти, изостава като... Заради зелената сделка? Ами заради това, че регулациите се движат с много по-голяма скорост, отколкото се движат подобряването на условията за правене на бизнес.
Да, ние много пъти сме водили разговори в студиото именно за строгите регулации във всяко едно отношение, които Европейския съюз прилага. Но по какъв начин трябва да изглеждат тези регулации така, че да не се уврежда конкурентоспособността на съюза? Ами, едното предложение е точно да се прави теза за конкурентоспособност на всички инициативи, които комисията прилага, в това число в социалната сфера, и да види как ще се отрази на направенето на бизнес. Защото Европа иска да бъде лидер в света и да налага стандарти. Всъщност пътя и посоката вероятно е споделена от всеки, но начина по който се случва това нещо, виждаме, че не се случва в другите държави, което прави Европа все по-малко интересна държава, като интересно място като инвестиционна дестинация. И виждаме и на национално ниво, когато се приеме нещо на европейско, ние тук се опитваме не само да го приложим, ако може и 2-3 пъти по-сложно да го направим. И всъщност никой не гледа кумулативното въздействие на цялото законодателство върху бизнеса, а всеки се е вгледал в регулацията, която сам иска да наложи, за да постигне определен стандарт и за да се демонстрира определени достижения. Но всъщност е много трудно за бизнеса, ако не му се дава насърчаваща среда. Нали? Тия регулации го задушават и това нещо трябва да се изведе на преден план и да стане акцент във всички програми на политическите партии, в това число и към нашите представители в Европейския парламент, тези, които ще заявят своите кандидатури за следващия мандат. При нас тази предизборна кампания не е стартирала. Ние, за съжаление, се занимаваме с неслучилата се ротация и много по-малко се говори за политики, но в крайна сметка България е част от всички тези процеси. Е много важно все по-активно да се говори в обществото, как ние по най-добрия начин да бъдем част от тази система, така че да работим за подобряване на средата за правене на бизнес, съответно и за благосостоянието на хората, защото няма как да имаме добри социални политики с най-изоставаща и замираща икономика в риск от деиндустриализация. Как българският бизнес си представя трансформацията на, ако има такава, на зелената сделка? Как трябва да изглежда така, че нашият бизнес да може да извлече ползите от нея, а не да бъде репресиран? И това е много широка тема, защото зелената сделка не се изчерпва с един тип регулация. Тя урежда редица, как да кажа, различни области в икономиката, така че отговорът е многопластов. И много компании правят инвестиции, правят трансформации, занимават се и с докладване на това какво правят. Това са по-големите компании. За по-малките компании първо трябва да има ясни правила, които те разследват, което в момента вие чували сте извън консултативния съвет за зелената сделка, който бих казала, че е едно провалено начинание в своята реализация до настоящия момент. Всъщност в какво се изразява зелената сделка, зад етикета зелена сделка, какво всъщност стои, какво се очаква от бизнеса. Ние смятаме, че така държавата няма фокусиран, систематизиран подход към това. Работи се на парче. Много така от темите, които са чувствителни, не се повдигат по политически причини, не се решават. В обществото липсва дебат, поради което, когато трябва да се вземат решения, те са непопулярни, много често ние не случваме реформите. Добро начинание това, което се тръгна да се прави, е този план за намаляване на регулаторната тежест. Той не трябва да бъде нещо кампанийно, това трябва да се прави систематично, ежегодно, за да се вижда действително каква е средата за правене на бизнес в България. А съществуват ли определени рискове, ако се намали прекалено тази регулаторна тежест? От какво рискове? Ние не виждаме рискове, значи има правила. Правилата трябва да са лесни и разбираеми, за да могат да се спазват. В момента, в който имаме много сложни правила, риска от неспазването им е много по-голям. Така че всяка премерена стъпка, не говорим за отпадане на правила, а за тяхното упростяване, така че хората да ги разбират и да могат да ги прилагат. Какви трябва да бъдат основните приоритети в новия политически цикъл на Европа? Ние казваме на първо място да се изведе пред скоба конкурентоспособността, европейската зелена сделка да бъде съпътствана с индустриална сделка, така че да бъде много ясно. А ние в България
Всъщност трябва да си направим и една индустриална карта, за да знаем кои отрасли ще развиваме, с какви суровини, как може да допринесе и местния бизнес и местните суровини, така че ние да не изнасяме само части, да изнасяме и готови продукти, които да захранват зелената сделка. Много сериозно внимание трябва да се обърне на липсата на хора, въобще на пазара на труда и на хора с правилните умения. Трябва да има много по-добра синергия на национално ниво, говорим между отделните министерства, които са свързани с ученето през целия живот, защото много разпокъсано гледаме на този процес и някакси следваме бюджетите, а не следваме потребността на пазара на труда. А зелената трансформация, всъщност тя ще се случи с хора, тя ще се случи с нови технологии. А ние трябва да работим в тази посока, а на европейско ниво нашите представители трябва да съставят условията това да се случва и да лобират всъщност България да бъде позиционирана правилно в тази ситуация, защото до сега се приемаха актовете, които са свързани с въвеждане на регулации. Сега през следващия мандат вече много повече ще се върви към тяхното прилагане. Тук и ролята на социалните партньори е много важна. Социалните партньори имам предвид работодатели и синдикати, защото те до голяма степен са ангажирани това нещо да се случи на практика. Къде е мястото на България в зеления преход на Европа? Миналата седмица имахме една конференция, организирана по покана на госпожа Цветелина Пенкова в Европейския парламент. Тя беше посветена на темата енергийна сигурност. Там имаше представители на металургичната индустрия, на добивната индустрия, на циментовата индустрия. Така бяха дадени заявки и каква е ролята на възобновяемите източници на енергия. Т.е. ние първо трябва да сме наясно коя индустрия в България искаме да развиваме, защото ние имаме така много дълги традиции, имаме и доста суровини, които може да използваме. По какъв начин, примерно, може да се правят батерии в България за съхранение на енергия, не литиево-ионни, уловно-кисели батерии, които да съхраняват енергия, които са рециклируеми. За да може да се използва този капацитет, който имат нашите компании. Трябва да се променят условията за зелени обществени поръчки, да се променят стандартите, в които, разработвайки продуктите, да могат да стават зелени. Ние имаме голям потенциал, но нашите политици действително трябва да се събудят и да се фокусират върху основното, върху важното, малко повече, отколкото върху себе си. Много ви благодаря за този разговор. Мария Минчева, заместник-председателят на БСК.